Gypsy King Production. Чуйте за един мъж от село Завой. Гаджо Шпаковката, човекът, който всичко сам постигна. За неговата дафинка, за 6 му деца и 2 унука. Слушай, свят. Животът го биеше, съдбата го брулеше, но Гаджо глава не преклони. С двете си ръце, с пот на челото, сам се издигна, сам се бори. Никой не му даде, никой не му помогна. Той е скалата на този дом. Всичко сам постигна за своето име, за семейство великови. Дафинка е неговата дясна ръка, 6 деца, неговата душа, 2 унука растат под неговата сянка. Той ще е там, докато диша, никога няма да ви оставя. Това е клетвата на един баща. Сам се издигна, до върха стигна. Гаджо Шпаковката, златното сърце. Бари семейство великови и си амен, ромален, наши пераменаме фамилия. Оделе си орува, Гаджо е вълка, който пази пером на печавен тай, пеунукен. Таро Завой, Гаджо Шпаковката, поздрав керава. За жена ми Дафинка на сърцето ми, и за моите 6 деца, и за 2 ми унука. Селя ми Бичалава, ромален ми семейство великови. Ма астарен тумаре мосте, ка бабарав тумен. Бари семейство великови и си амен, ромален, наши пераменаме фамилия. Оделе си орува, Гаджо е вълка, който пази пером на печавен тай, пеунукен. Сам се издигна, сам се доказа. Гаджо, Дафинка и техният род. Семейство великови, до край. Аман, аман, аман.